Най-много български паспорти са получили македонски граждани 1174, 517 украинци и 435 молдовци също са се здобили с български документ за самоличност. Всички получили българско гражданство имат правото да пътуват в страните членки на Европейския съюз, без за това да е нужно издаването на виза. Като цяло, Съветът за българско гражданство към Министерство на правосъдието запазва тенденцията за намаляване издаването на български паспорти на чужденци. През 2014 година българско гражданство са получили 5429 чужденци. През 2013 техния брой е бил близо 8000, докато през 2012 с български документи за самоличност са се здобили над 17300. Пикът на издаване на български паспорти е бил през 2011 година, когато 18473 чужденци са получили такива. От Правосъдното министерство смята, че за чужденците, които се самоопределят като българи и кандидатстват за паспорт, трябва да се въведат до допълнителни изисквания, а именно запознаване на българската история, конституционното устройство и културата на страната, отличното владеене на български език и да се предвидят надеждни механизми за тяхната проверка.